Какво ли е сега пък това? Масаж с червена светлина. Много съм изморена, но ще ви покажа моята вечерна рутина с червената светлина. Отивам да си почистя грима и се връщам. Така, готова съм. Пръскам с колагеновата вода. Слагам околоочен крем, като в момента ползвам този на Коран, който е страхотен и освен това е с ролонче, което допълнително охлажда. Следва серума и продължаваме с масажа с червената светлина. Помага при възпаление на кожата, зачервявания, петна след пъпки, изравнява тена като цяло, като намалява финните линии и бръчките, стимулира производството на колаген. Води до цялостно избистряне на тена и получаване на така желания glow ефект. Достатъчни са само 10 минути на ден, за да постигнете добър резултат. Ако ви мързи, може и през ден. Ако решите и вие да си подарите такава терапия, оставям промокода изписан на екрана. Бъдете здрави и ако имате въпроси, питайте.